Здравейте, аз съм Накс и днес с Пликатор ще играем Minecraft Pocket Edition 14.0 и така влизаме в този сервер, който е доста як. Тук ще го намерихме. Виждате тук диаманти. Къде са диамантите, бе? Сложи ги на някой чест. Него някой чест. Ето два стак. Направо 3 ще дам. Искаш ли два и един стак в съндъка? Абе, сложи, дай, ще направя брони, другото в съндъка. Дай пръчките или там, каквото имаш друго дървалик. Имам два стака пръчки. Дай ми един стак пръчки, дай ми, сега ще направя брони. Направи ми една кирка. Чакай бе, това. Ма ние няма workbench, бе, майко, и какво ще направим с пръчки? Има workbench, бе. А, да, верно, тук има workbench. Мога да направя брони, да? Аз мога да направя само стълби. Няма ли нещо долу? Знам, че сме на реален свят и нямаме дърво. Нещо много нямаме дърво. Ето, вземи си. А, не чакай, забрал съм да ти направя бутушки. Чакай да ти направя бутушки от workbench. Ето, направих ти и бутушки. Аз ще ги оставя в честа. Първичко да оцеляваме. Ето, в честа са. В честа. Аз виждам. Да, верно сме наравно. И то само това ли? Бас, изкапаното няма и мина, няма и нищо. Гледам дали има нещо долу. Има втори етаж. Аз искам да видя какво има на втори етаж. Още някаква врата. И вътре има един малък чест, в който няма нищо. И само един креват има. Има още две стаи. И тук даже има щупен такова. Аз го щупих без да искам. Има 3 стаи, бе. 3. Да, и тук има една с голям чест, в който няма нищо и един креват. И тук има още една стая всъщност. Не, виж какво има съндък. А не, в този съндък няма нищо. А виж какво има Да, един стак пръчки. Аз го взех. Това са моите, бе. Аз ги взех. Нищо. Да, аз тук имам. Те всичките пръчки са си у мен на 64 стака. Сега ми останаха 4 стака с диаманти. Че да ги обереме тези скъпани цветя грозно. Щупи ги. Аз съм горе да разрушавам стаите. Под разрушавам имам предвид да ги поправя. Да махна някои неща, които и ни трябват. Те лампи. За какво са само да стесняват стаята? Лампи, бе. Тук има някакви лампи. Махнах почти всички цветя. Аз си направих един. Аз си направих един меч. Отивам да убием кози. И всички работи. И кози, и овце, и мозе. Направих си един меч. За какво съм лампи? Те има те скъпани овце. Те са навсекъде, бе. И ето една. С един удар си имаше убих с диамант. Да, с един удар я убих. Направи я ми дай малко пръчки, да направя и аз меч. Ето. Не ме бий, бе. Чакай, ела в съндък. Той ми 3 пръчки и 3 диаманта. Добре. Абе не, бе. Перо! Ти съжалявам. Няма нищо. Перо! Не от този стак, стой. От този така. Само 2 ми даде, дай ми 4. Още един. Още едно ли трябва? Ти ми каза 3. Добре, да дай 3. Ето. Чакай, стой. Стой, бягай от съндъка! Ето. Не, бе, мани. Сами се захаби единия стак. Добре, ще върна. Не бе, така не ми трябва. Те ще ми се върнат до стария стак. Отивам нататък. Направих се една спирка. Тук па има стълбички към нищо. Абе, бърби, бе. Умри, бе, кокошко. Таба, кокошка, мри. Аз си направих спирка. Да пък тя за какво ми е? Аз не си изхъбих само. Аз ще взема малко пръски.
кирк. О, има покрив. О, аз с кирката ще взема туфли. Не разрушай къщата, бе. Добре, само едни туфли. Чакай да дойда аз да видя. Ама не, как ще рушиш? Има паяжи нагоре, където. Ама не. Това не е паяжина, това е направено като комин да пуши и ние паяжина носи зле. Да. А как да се качиме горе? Отде да знам. Кил е стром номер 1, номер 3, номер 2. Да, и ще ходим друг път и това ще е. Да. Съвсем малко. И така хора, това беше от нас. Това е някоя проекция, която просто снимат някакви мапове и показваме дали са яки. И така хора, ще се видим следващия път. Тоест след около половин час. И така, довиждане от мен, Накс и от Кликатор. Кажи чао на хората, бе. Чао на всички ютубъри!